Енциклопедия, психология и поведенческа наука. Аутизъм. Смята се, че детският аутизъм е най-тежкото психично разстройство, засягащо децата. Обособява се с ранното си начало и е изчислено, че на всеки 10 000 новородени 6 са с аутизъм, като съотношението между момчета и момичета е 5:1. Етиологията му е неизвестна. Прогнозата е лоша, макар че поведенческата терапия има известна полза. Прието е диагнозата аутизъм да се поставя на базата на набор от поведенчески дефицити и излишъци в поведението и присъствието на определени нормални поведения. Сега да разгледаме поведенческите дефицити, поведенческите излишъци и нормалното поведение. Поведенчески дефицити. Аутистичното дете няма или почти няма език. То нито възприема речта, нито може да се изразява. Децата може да са неми или ако присъства реч, тя е ехолавалична. В смисъл, че детето повтаря като папагал казаното от другите или чутото от телевизията. Рецептивната реч също е нарушена, защото детето е способно да реагира само на прости команди, като седни и яш, затвори вратата и така нататък. Но не и на абстрактна реч, като местоимения мой, твой, негов или думи за време, пръв, последен и така нататък. Неспособността на детето да се изразява или да разбира езика е най-честото оплакване, което имат родителите, когато водят детето си на преглед. Проблемите с езика могат да се идентифицират през втората година от живота на детето. Детето се държи така, сякаш има видим сетивен, перцептивен дефицит, т.е. държи се сякаш е сляпо и глухо, но внимателните прегледи разкриват незасегнати сетивни модалности. Родителите се оплакват, че аутистичните им деца имат изключителни трудности с вниманието. Обикновено те не поддържат контакт с очи с родителите и не обръщат адекватно главата си по посока на хората, които говорят. Аутистичните деца обикновено не изграждат близки отношения на обич с родителите си. Това се вижда още по време на първите няколко месеца от живота, когато родителите се оплакват, че детето им не обича да се гуши и фактически може да се съпротивлява на физическия контакт, сковавайки гърба си или стремейки си да се изплъзне от прегръдката на родителя. Аутистичните деца не си играят с играчки като своите връстници. Те не проявяват интерес към играчките и не прекарват времето си в игра с тях. Ако все пак се играят с играчки, то това е често по-странен и идиосинкратичен начин. Например, обръщат камиончето и въртят колелата му, носят парче от въже, което натрапливо усукват, или носят кукла, за да я миришат или смучат. Неспособността да играят с играчки може да се идентифицира през втората година от живота. Играта с приятели може да липсва или да е силно ограничена. Детето може да не проявява интерес или умение да играе игри, до голяма степен не съзнавайки присъствието на другите деца, освен ако не е въвлечено в игра от типа давам, вземам. Този признак е също съвсем забележим през втората година от живота. Аутистичните деца често закъсняват или изобщо не успяват да развият обикновените умения за самопомощ. Те имат проблем с научаването да се обличат сами, да използват тоалетната, да се хранят без чужда помощ. По сходен начин имат големи дефицити в разпознаването на често срещаните опасности и трябва да бъдат наблюдавани отблизо, за да не пострадат, когато пресичат улицата при натоварено движение или си играят с електрически уреди и така нататък. Може би най-значимите от тези дефицити са отбелязани съответно като 2,
3 и 5, които изброихме. Някои деца имат сравнително добро развитие в области 1 и 4 и 6 също, но все пак се диагностицират като аутистични. Поведенчески излишъци. Аутистичните деца проявяват значително количество гневни изблици и агресия. Агресията понякога може да е насочена към самите тях. Те се хапят, удрят си главата в пода, стената или някоя мебел, или се бодят по лицето. Друг път агресията се насочва към другите. Хапят, драскат или удрят родителите си. Повечето родители се оплакват, че аутистичните им деца са почти неуправляеми, имат ниска търпимост на фрустрация и реагират дори на дребните фрустрации със силен гняв. Аутистичните деца могат да демонстрират доста соматостимулиращо поведение под формата на ритуални повтарящи се и стереотипни действия, като клатене на тялото в изправено или седнало положение, пляскане по китките на ръцете, въртене на различни предмети, вторачване в светлини, подреждане на обекти в правилни редици, съзерцаване на въртящи се вентилатори или други устройства, които се въртят, или подскоци нагоре-надолу и извиване на тялото през продължителни периоди от време. Тези два поведенчески излишъка почти винаги присъстват при аутизма, но не се проявяват напълно до втората година от живота. Нормално поведение. Аутистичното дете показва и елементи на нормално поведение, които се наричат умения отломки или островчета на запазено и интелектуално функциониране. Диагнозата аутизъм често се поставя след като детето е овладяло основните събития в нормалното развитие, като например ходене без чужда помощ преди 15-месечна възраст. Често се съобщава, че аутистичните деца имат необикновено добро двигателно развитие, така че ходят и пазят равновесие с голяма лекота. Също така е обичайно да се търсят признаци на адекватна памет, за да се диагностицира аутизъм. Аутистичното дете, например, може да повтаря като папагал или по друг начин гласовете на други хора, или чутите по телевизията реклами, или да има добра памет за зрителни детайли. Аутистичните деца могат да показват определени специални и добре развити интереси, например да играят с механични обекти, като уреди или моторизирани играчки. Някои аутистични деца проявяват голям интерес към музиката и танците. Други показват значителна способност да сглобяват мозайки, интересуват се от числа или от буквите на азбуката и така нататък. Някои аутистични деца показват ограничени, но характерни страхове, които съществуват в по-преходна форма в средното дете. Някои от тях, например, могат да изпитват необичайен страх от шума на парусмухачката или от сирената на преминаващата линейка. Диференциална диагноза. Трудно е да се очертае границата между аутизма и другите форми на нарушено развитие, като умствено изоставане, защото умствено изостаналите деца проявяват много от характеристиките, представени по-горе. Когато се прави разграничение между аутистичните деца и другите форми на умствено изоставане, то обикновено се основава на следните поведения. Поведенчески дефицити 1, 2, 3 и 5, които изброихме. Поведенчески излишъци 1 и 2 и нормално поведение 1 или 1 от 2, 3 или 4, които изброихме. Някои автори разглеждат аутизма и детската шизофрения като едно разстройство, докато други ги разделят. Разделянето им се основава на възрастта, като начало на аутизма се поставя в първата година от живота, а детската шизофрения изисква нормално развитие най-малко през първите 2 години. И второ, разстройство на мисленето
халюцинации, налудности и така нататък, които обикновено се приема при диагностициране на детска шизофрения и могат да изискват присъствието на език.